Аз съм Nothinx, до мен стои Зейн и Симона Лигота. Днес ще играем в Майнкрафт и точно на сървър. Така, с Friends. Фанали сте Wi-Fi? Фанали сте Wi-Fi? Да. Да. Значи, пускам на креатив. Знаеш, ако пуснах този, но този ще играе. Сега какво става, малко черно. Сигурно не е закрила ще играта или е претоварена. Айде бе, светни бе. Чакай, че нещо бъга тук. Готово? Готово, прави се. Така, нещо доста бъга. Трябва да се поразвичат малко нещата. Удолу спа аз, моля не влизайте. Ти къде си? Аз съм отдолу при конете, където аз си спа. Тук това ще го блокирам и аз ще слизам само. Аз не знам къде си. Така... Слагаме пясък, не знам защо. No thanks. Къде си? Добре, нека да отворя при Симона. Готово, отворих при Симона. Странно как пайците могат да влизат. О, да, сега. Сори, ами го намери. Ще ви стенеш. Да, не слагам, да убием пайка. Да разпием първо. Чакай, дай. Да видим сега какво става, да е Симона. Не знам къде сте, бе. Миналия път играхме. Да заспим първо и тогава. Става ли? Ето го, ето. Заспивайте. Чакай, ето, аз не легна Симона. Как се налегна само и аз, дами и господа. Съм готова вече. Опа. Извинявай, конче. Не искам. Моя връшка. Аре, бе. Трябва че път това. Сега да спи. О, да, чакай. Готово, легнах си до кончето. След малко ще се събудиме, дами и господа. Събудихме се. Дали от байка са останали малко ресурси. Но долу има зомбита. Ще ги целиме с лък. Така, хващаме лъка и почваме. Мале! Колко кончета са ме наслагали? Само на Мануелка съм ти. Симонке, тия с бронята са на Мануелка. Този с сребърната, тая обикновената и другия с... И нищо, ако не са ми излязли. Ей, най-ми от моите вечерекове. Чакай, сега ще извадя тя на Мануелка, които са нейни. Аз знам кои са, нали аз съм ги слагал. Чакай, да мърни се, бе. Това е на Симона коня, чакай да се мърнете. Дева, мърнете толкова коня тука. Не ми ви коня, бе. Това е май на Симона, я чакай да видя. Кои са на Симона? Не, това е на Мануелка, извадих само един. Мани, вътре имаш още коне. Чакай да ти ги извада. Аз ще извадя съм Зейн. Не бе, Симона пипай никой. Това не е твой. Това не е наш. Този е на Мануелка си. Това тука. Обаче си на Мануелка. Така. Така те сложиме тук. Има още един, да. Ето го, той изкача. На Мануелка това е нейн. Оп! Няма нищо. Оставам ти. Така. Абе! Бай самото. Готово. Това са на Мануелка кончета. За никой да не ги пипа. Симона махни се от тях. Този кон е мой. А не, той не е мой. Аз ще го убия. Те са моите. Тук отвънка съм ги вързал. Що ми биете коня, бе? Това не е твой. Тия са моите, не ги пипат. Аз имам само един. Малкото ми е пораснал. Те твоите избягаха, те, които бяха вързани. Тия три са на Зейн. А това са моите. Милички. Райт? Искате ли райт? Какво са, бе? Кой ми бия коня? Така.
обязих едно конче. Чудо се как. Но това е за морковите. Така. Вземам седло. Да не е моя. А не, че ще му седлото. Така. Седлото му. Това е моето конче вече. Това. Кой ще го намери за него си е? Жък! Бах, кончето е. Прескача всичко. Уейч. Мани, тук има един мой кон, не го пипай. С тази брод, виж ли? Това е моят. Синия ли? Да, е моя. Странно. То кон кога влезе? Белия е мой, ма черния, другия не е мой. Уейч, не го би. Уейч. Бяга тук, не ми трябваш. Трябва ми само той. Той е моето спасение. Белоснежко, на теб е нахранително. Знайте, конете нямат лимит на хранене. Трябва хубаво да ги нахраните. Райт, ето видите ли сега, спря и вече е обязан. Взимате или влизате в менюто, най-лесно се прави бронята от кожа. Така, седлото не е много трудно, не знам точно как се прави, но може да намерите село, там ги слагат. Добре, тук нямам законя, така. Не знам какъв мога бъга, но тук мога да си влизам спокойно. Чакайте да ме отворя. Така, айде конче, лавата при моите приятелчета. Ти ще стоиш тук. Тук до Салвадорес. Не е като на земски. Я виж моят спинахме догоре. Ялковски. Така, затварям. Да, отварям и изкачвам сега. Намери един кон за синя броня. Това е моя. Това е моя кон. Аз си го вързах аз. Чакай. Не мърчи. Скачиш така. Как скачиш така? Задържа скок. Айде, рабитка! Остана, бе. Пет смотрото. Кача. Може да скача, май. Опа! Заклеших се вътре. Оп, не съм се закачил. Искате ли да се преместим? Що? Тук ми хареса. Да, аз искам. Нямам, добре. В мой свят? Чакай. Със селото? Сега ще играем и в друг сервер, дами и господа. Но аз ще се установя някъде. От това, Зени скочи, добре, той отида да подготвя неговия. Опа! Леко конче, леко не се наранявай, можете. Ти си ми най-важният кон. Аз влязох в света. Чакайте, че се установявам някъде, но кончето ми умря почти. И се загубих някъде. В нашия свят вали дъжд. И се загубих някъде. Загубих се с кончето. Ще играем ли? Сега да чакай да си... Добре, това е края. Дано сте го харесали.